оставаш с мен. А за утре ти не знаеш, само трепетни коловен. Мене тъжно ще угасне, ще живея хранен от спомена, ще си пожелавам дъди. Магаданци, група Куко Бен. Добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли и на вас, скъпи гости в моето студио. Здравейте, радвам се да ви видя. Уважаеми зрители, днес е петък, и то петък вечер, и е време да видим какъв е погледът върху актуалните събития на моя колега, карикатуриста Чавдар Николов. Уважаеми зрители, аз обичам супергерои. От малък, когато имаше само Рахан и Винету, имаше едно списание Пиф и там имаше само супергерои. На други места не бяха популярни, но от тогава имам слабост към супергероите и затова следи изкъсо какви ги вършат Батман, Спайдърмен, Капитан Америка, но съм пропуснал какви ги е свършил генерал България. Има един човек, който обаче ми отвори очите. Този човек е Цветан Цветанов. Вижте какво е казал той. Цитат на деня. За една седмица Бойко Борисов направи нещо невероятно. И цитирам, за една седмица в рамките на 4 дни Бойко Борисов направи нещо невероятно. Той се срещна с президента на Франция, канцлера на Германия, а следваща седмица има визита при държавния глава на Турция. Край на цитата. Министър-председател на европейска държава да се срещне с други европейски държавни ръководители. Това е невероятно. Това е чудо. Както Христос е ходил по вода, така Бойко Борисов се среща с европейските лидери. Един е Бойко Борисов и Цветан Цветанов е неговия пророк. И сега, за да сведем глави пред подвига, при мен е вестителят на чудесата Цветан Цветанов. Да. Цветан Цветанов. Добър вечер, господин. Добър вечер, господин Цветанов. Добър вечер, господин Трифонов. Здравейте. Здравейте. Радвам се, че сте добро настроение. Да, невероятно. За мен е чест, че съм тук. А защо? И хареса ми да идвам. Преди два месеца искам да кажа, че вечерта не беше добра. Така ли? Защото не бяхме на власт. Сега и сутрин да ме срещнете и да ми кажете добър вечер, пак ще ми е добра. Затова искам да ви говоря. Аз разбрах защо. Разбрах всичкото. Защо мисли, че Бойко Борисов е направил нещо невероятно? Той си е направил нещо нормално. Той като лидер на една от европейските държави се среща с други лидери. Нали? Кое? Ми да. Кое е чудното? Значи, той за една седмица се срещна господин Трифонов с френския президент и с канцлера на Германия. На кой? С канцлера на Германия. Да. Канцлера. Аз защо не се срещам? Биде да ви знае вие, защо не се срещате. За мен е невероятно. Аз най-много с вас да се срещна, господин Трифонов. Ама чакайте сега. Това, защо аз не се срещам, а той се среща? Чакайте малко. Той и преди, той сега е министър-председател за трети път. Значи и преди се е срещал и с президента на Франция, канцлера на Германия. Така ли? И ми преди е било това, да. Не е верно нещо ли? Невероятно имам предвид. Не е някакво чудо. Стига, бе. Ми да. Значи, според мен, господин Трифонов, той и преди е правил невероятни неща. Ами да. Къде съм блял? Ми да ви знам къде сте блял. Аз не мога да говорям за вас. Мислите ли? Да. Значи, аз не знам. Сигурно съм се лутал някъде из 6-те си апартамента. Сигурно.
на които сега, ако ме попитате, те са на тъст. Ако ми... Ма ви сега, да, той Бойко Борисов е правил и други невероятни неща. Него три папи са го галили по главата. Нали? Ми да. Ими... Да, това е толкова невероятно, нали? Разбира се. Аз колко хора съм виждал да го галят по главата и най-вече по други органи. Да се свети името му и органите му и всичко. На кого? На моя човек. На Бойко Борисов. Точно така. Ма аз нещо им чух, че му се подмазвате. А, стига бе. Ма наистина да, аз като ви слушам как говорите, сега, но вие му се подмазвате. Наистина ли? И да. Личи ли си? Личи си от всякъде. Добре. Тогава истината е, че аз не му се подмазвам. А какво? Аз го обожествявам. Защо? Ми само да ви кажа, господин Трифонов, ако Бойко беше религия, аз щях да съм патриарх. Ако беше Буда, а той си е, аз щях да съм Далай Лама. Да лая и да махам с опашка. Значи, той има някакви божествени качества, така ли? Е, как? Какви? Еми, два пъти го свалят, три пъти го избират. Да. Колко пъти възкръсва Христос? Един път е възкръсвал. А колко пъти се връща на власт Бойко Борисов? Три пъти. Три пъти. Не, два пъти се връща. Един път го избират първоначално и два пъти се връща пак. Е, три пъти. И три пъти, един път го избраха първо и след това се махна, върна се сега пак, се махна и се връща. Ако използваме глагола връща се, два пъти се връща. Така ли? Ами, защото за да се върнеш при това, трябва да си бил там. Да, да, верно. Стига бе. Да. Добре, освен това... Значи два пъти се връща. Два пъти, а Христос един път. Христос един път. Ми, това... Христос не се връща един път, той възкръсва. Точно така. И освен ето... това, когато Христос е виждал с... Кога се е виждал Христос с Макрон и Меркел? Кажете ми. Нямам представа, не съм запознат с него. Никога. Алилуя. Ама чакайте. Алилуя. Добре, окей, да не говорим. Защо чак сега, през следващата седмица, вие ще обсъждате законопроекта за промяна на избирателната система в мажоритарна, който вие го вкарахте? Къде бяхте тук през изминалия месец? Защо чак сега? Стига, бе. Ма не, аз ви казвам факти само. Верно ли? Ми да, престанете ми задавате въпроса, стига, бе, верно ли? Ами, защото си има, господин Трифонов, политически приоритети. Кои са? Много по-важен ни беше закона за жестомимичния превод. Е, какво пък защото, сега? Вижте са, как иначе Бойко ще си говори с Макрон и Меркел, ако нямаше този закон за превода? Кажете ми, как си говорил освен да... Значи, вие сте приели за жестомимичния превод като закон, за да може Бойко да се приказва с другите лидери? С Маркон и с Меркел. Не Маркон, други... Макрон! Макрон. Може ли да го запомните? Макрон. Емануел Макрон. Добре, ще запомна Макрон. Вие запомнете Емануел. Добре. Значи, кой? Емануел Макрон. Точно така. Благодаря ви. И Ангела? Меркел. А, кажете ми, защо вие не си вършите работата? Да бяхте вече разгледали този закон за мажоритарният избор? Кажете ми вие. Какво да ви кажа? Да бехме, ние да бехме много неща направили, ама са... Що ме поставяте в неловка ситуация да обяснявам нещо, което добре, аз не съм сторил друг въпрос, и не съм тогава направил? Карате ме неща, които да се чувствам виновен. Добре, друг въпрос. Притеснявате ме така, господин Трифонов. Друг въпрос. Ми, да, дайте как нещо по-оптимистично. Как според вас Борисов ще посредничи между Ердоган и Европа? Ми малко срамно, но ще кажа. Давай. Ще си покаже собствения газов хъб на Ердоган. Ага. Ердоган ще пробва минава ли тръбата. Да. Ще види дали ще влезе тръба 3 цола и половина в газов хъб цол половина. Да. И господин Трифонов, и ако мине, ще го похвали и ще разбере, че Европа е отворена за Турция. Представяш ли си сега образно? Има за логика, газовия хъб има и за тръба 3 цола в хъб цой половина, има как логика, ще мине. Има логика. Логиката е голяма. Така е. Кой според вас е най-големият успех на ГЕРБ за два месеца управление? Как кой? Ми вие кажете. Не сте ли разбрали? Не. Значи най-големият успех е влизането на бистришките тигри в А-груп. Да, това е голям успех. Разбира се. Това е много още проблем. Едно от чудесата Борисови. Да. Алелуя. Алелуя. Да се свети името му и да му свирят дуспите му.
А, така? Може ли да задам един въпрос от вашето студио, господин Трифонов? Дайте директно, пак още веднъж, да разбера какво ме питате, защото ми е фърхи. Може ли, понеже имам лек дефект говоре, не се разбира. Може ли да задам един въпрос от вашето студио? Може. Благодаря. Наистина ли? Да. Добре. Ще го задам. Давайте. Домощиев, кой сега ще стане шампион, а? Ой, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Шампион си ти!